Здравейте! Вие сте с театрът Чете от вкъщи, а аз съм Краси Кузманова. Моят избор е Атанас Далчев. Любов. Над старото тържище Ален, беззалезът като домат, и все тъй строен, все тъй млад, стоеше бедният хамалин. Засипваше дрезгавина, очите, веждите му вече, но не дойде и тази вечер зеленооката жена, която го веднъж повика с очи, с поглед, без слова, и зрад тежкия товар му заплати една усмивка. Да би дошла и тази нощ, да би му станала невеста, до гроба би я носил весел на гръб в широкия си кош, и всеки гвозда и от обущата му би грял в нощта като звезда, когато долу през града към къщи с нея ще се спуща. Сънуваше ли? Сам в света, хамаринът стоеше влюбен и мракът от лика му груб бе изтрила изсетната черта. 1927 година. Прекрасен Далчев. Мили хора, стойте си вкъщи, обичайте се, подкрепяйте се, бъдете силни, търпеливи, бодри и това ще отмине. Благодаря ви!